фотоапарата на Сан Айде, да снима ела и ще запалям свещички. Тати, ма елай ти да се снимаш. Аз съм тук, виждам се. Мами, айде да седни на стола с Алекс и ще духате свещички. И Бебко. И бе, Оле, виж го как Ела гледа ти. милия. Ела да бе. тук съм. Ale. Защо Алек, бе, тати? Мама има. Кажи честит рожден ден, мамо. Айде, баба, пей. Mama. Честит Rojden den, mama. Честит рожден ден, мама. Честит рожден ден, мамо. Айде, духай сега. Браво! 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 Тати, Да, я пак я запали сега. добре. Да ни направиш една Ела. снимка. Ела ти тук с него. Не. Каква кажи снимка да правя? Как духаме свещичката? Майде, че ще изядем тортата, бе. Чакай, че ми пари. Чакай Happy се. Тука ли е birthday, бебкото? mama. Айде сега. Happy birthday, Чакай. mama. Ма снимка, нали? Да, правя Айде, снимки и снимам Да клип. духнем пак свещичката. 3 и... Духай! Духай! Добре. Браво! Браво! Ще ядем ли торта сега? Чакай. Ела да нарежеш.